цялата. Когато правим ежедневните си дейности, за съжаление голяма част от хората казват така, аз казвам, че трябва с нещо да се занимаваш, нали, смисъл, без физическа дейност няма да стане. Нашите организми са създадени да се движат. По-скоро енергията ни е за това, не да лежим, да спим, а да се движим. Те казват, да, аз вече хода на работа пеша. Чудесно, ама ако това за теб се вижда голямо натварване за организма ти, то не е. Ти се научаваш да ходиш още на една годинка и то за теб става механично. Там участват много малко мускули, реално, от това сечение. Тоест при едно ходене и ежедневна дейност, такава част от мускулите не е ангажирана. Тази част от мускулите съвсем спокойно се захранва с резерва от енергия, който имат самите мускули. Това е гликоген. Тя му е достатъчна, той не пипа мазнини, изобщо в този случай мускула. Не е необходимо и да се възстановява. Защо? Защото енергията си му е достатъчна. Нито пипа мазните депа, нито е необходимо черен дроб да произвежда допълнителна енергия. Когато правим кардиотренировка, обикновено се получава ето това нещо. Чудесно за трениране на сърдечно-съдовата ни система, за подобряване и изгаряне все пак на малко повече от депото. Тоест след 20 минути ние изгаряме гликогена, това, което е в нормално като запас на енергия в мускулите ни, и към 30-40 минута общо взето започваме вече да взимаме малко енергия от мазнините в организма. Тоест при кардиотренировката след 30-40 минути започваме да изгаряме малко мазнини. Но 1 час-2 след тренировката се връщаме на това нещо. Тоест голяма част от мускула се седи спокойно, не е необходимо кой знае какво количество. При тренировки, които са високо интензивни, с тежести, но кратки, за да не преморите мускула, защото ако го преморите, вече се получават съвсем други процеси на възстановяване, но много по-бавни. Когато е високо интензивно, но кратка, не повече от 40-50 минути тренировката. В никакъв случай час и половина-два. Това е съсипвате си ставите и всичко останало, но не и мускулите. Общо взето, примерно да кажем, много кратка с тежести или съчетание между тежести и собствено тегло, тогава натварвате почти 100% от мускулната си маса. Тези 100%, за да се възстановят, наистина трябват минимум 24 часа. Тогава има изгаряне 24 часа. Но това не означава, че 24 часа изгаряте примерно 2000 калории. Не? Това е ясно и пак не може да си позволите 24 часа да ядете въглехидрати, високо енергетичната храна. Затова примерно 1 час след тренировка пак ядете нещо по-високо енергетично и полека-лека храненията трябва да паднат по съдържание на енергия. Най-общо казано, ако за целия ден 100% примерно е храната. Естествено, всеки според начина на живот и типичните за него ситуации, но средностатистическият човек става сутрин, ляга вечер, няма нощни смени, активната му физическа дейност обикновено е около обяд. И затова разпределението на храната горе-долу трябва да бъде така. Това са трите основни хранения. 20% от храната, дори като обем да се представите, не като калории. Естествено, много по-добре е, ако знаете горе-долу какво съдържа храната и енергетически да ги съвместявате, но дори като обем. 20 до 25% на закуска. 20% на вечеря, защото все пак, макар и да спите 6-7 часа, организмът ви се нуждае от някаква енергия. В никакъв случай вечерята не се пропуска. Най-голямото количество, 40-45% е на обяд. Защото ето тук ви е диапазонът, в който изгаряте най-много енергия. Не е тук. Не е тук. При някои, които активно спортуват сутринта, могат да се позволят тук да бъде по-голям процент. Идеалният вариант е тук и тук да има по 10% също енергия.